Това е началото на къмпинга. Къмпинга е доста голям, има много места. Всичките са много широки и много хубави. Това е детската площадка. На много места в къмпинга има санитарни помещения, места за пране на дрехи, съответно за почистване на кухненските съдове и прибори. Има барбекю, на което може да се сготви. Навсякъде отбелязано кое за какво е. В случая тези мивки са за почистване на кухненската посуда, а от тази страна е за пране на дрехи. На мини-маркета са пералните машини. Всички алеи са асфалтирани с плочки. Навсякъде има жив плет. Навсякъде има табелки за абсолютно всичко, кое къде се намира. Има много алеи с места за настаняване. Тук се почиства химическата тоалетна. С чиста вода за изплакване. От едната страна са баните, а от другата страна са тоалетните. Всичко е много чисто. Много чисто. Точно срещу басейна се намира ресторанта и мини-маркета. Има много малки детайли в къмпинга, които правят впечатление. На доста места има ето такива. Дог паркинг. Басейн е много хубав. Има детски басейн за децата и съответно голям за възрастните. Част от местата в къмпинга са с изглед към морето.
плажа също има шезлонги и чадъри от самия къмпинг. За съжаление, самия плаж не е хубав. Във водата има много камъни, морска трева, а пясъка е от едри дребни камъни. От друга страна на басейна се намира и бара, където може да се купи обяд. Къмпинга е много хубав, има абсолютно всичко необходимо, всичко е много добре направено, много е чисто, много е поддържано, направено е с вкус и са вложени много средства, тъй като дори всичко е изпипано до най-малкия детайл, включително смесителите в санитарните помещения, разни кантове по огледалата, абсолютно всичко е изпипано до най-малкия детайл, наистина много добре е направено. Определено ни хареса в този къмпинг, бихме го посетили отново за повече време и го препоръчваме. Наистина се заслужава. Непосредствено до него е Агинара Бич, в който бяхме преди една вечер. Там също отседнахме. Двата къмпинга нямат нищо общо. Бих казала, че са коренно различни. Ще кача видео от другия къмпинг, но определено този го препоръчваме. Самия къмпинг е награден и от сдружението Аксикарт. И има отстъпка с картата. Цената на двата къмпинга е еднаква с картата. Това е карта на къмпинга. Ние притежаваме Акси карта и с Акси картата може да се изберат от ето тази част местата, включително и тези, без тази част, които са точно пред плажа. Тук също има, но по-частично се вижда морето. Цялата тази част, без значение къде се позиционирате, ползвате отстъпка с Акси карта, само в ето тези места, тази страна, не могат да се ползват с картата. Цената, както в момента се води извън сезон, края на юни сме, цената с Акси карта за кемпер с двама възрастни и дете до 5 годишна възраст с ползване на електричество е 21 евро. Допълнително за по-голямото ни дете ще заплатим още 5 евро, т.е. цената за нощувка в този кемпер ни е 26 евро. Плувай! Не мога! Можеш, плувай! Ето батата до тебе, плувай! Искаш да ходим при тата? Не мога! Аз ще помагам! Давай, идвай! Освен душовете, както казах, в задната част има тоалетни. На всеки вход за басейна и на входа от плажа към къмпинга има такива мивки за почистване на краката. Нещето. Какво е това? Бип, бип. Няни. Готово е. Вечерята ни е почти готова. Тук са и другите неща, които са готови. Има ли гладни? Има ли гладни? Кой е гладен? Тая.
Гладна ли е, Кая? Да. Баткото да не го питаме. Тръгнахме си от къмпинга. Извън къмпинга се намира място за изхвърляне на сивата вода. Направили са го много удобно. Може два кемпера да спрат едновременно. Това е най-големият мост в света. Покачен на стоманени въжета с най-много отвори между тях. 3 отвора между 4 бетонни подпори. Залив. Ето го моста. Ние бяхме на най-голямата спинка. Първи юли в Арменистис. Ние вече се прибрахме и си разтоварваме багажа. Сега малко ще ви отнема от времето, за да ви споделя какви ни бяха пътните такси в Гърция. По маршрута до остров Елафонисос на отиване, общо всичките тол такси, които платихме по магистралите, възлизат малко над 105 евро. Доколкото на връщане са около 60, тъй като по-голямата част от пътя минавахме по маршрути извън магистралата. На ферибота до Елафонисос и обратно платихме в по 32 евро в посока. Също така платихме и едни 21 евро, които бяха за минаването по моста на Патра, който свързва Рил и Антириум. Или общо всички пътни такси, фериботи ни възлизат почти на малко над 245 евро. До остров Елафонисос, малко където сме обикаляли около Пелопонес и вече на Халкидики. Всичките тези са за общо за всичките пътни разходи, тези 245 евро.